Така се вижда. Топа. Днес реших да разнообразя една шоколадова торта, като добавя нещо ново към нея. В случая това, което исках да сложа, са малини. Обаче не можех просто да ги плесна вътре, исках да е нещо по-интересно. И така се роди този сос. От малини, сол, мед, малко балсамов оцет и вино марсала. Сосът е подходящ както за сладки, така и за солени ястия, салати и други. Като в зависимост от случая засилваме солта, оцета или меда. Ленти, късам, но не правя магистрали. Вижда си ме в час, едва ли. Каквото и да карам го спокойно. Забравих да кажа, че добавям и 6 разбитова вода.